Омазняването на черния дроб се лекува, когато е свързан с така наречената неалкохолна стеатозна болест, с подобряване на стила и начина на живот, повече физическа активност при пациентите, липсата и намаляването на въглехидратите до възможно най-ниско ниво в приема, които са и храните, които съдържат въглехидрати, както и с някои медикаменти, които на практика намаляват холестерола в организма, а така също и триглицеридите. Тези медикаменти по принцип или така наречените хепатопротектори, за тях много се спори дали съществуват или не съществуват, но в крайна сметка има известна хепатопротекция в повечето медикаменти, както обичаме да казваме, примам нон-ноцер е по-добре да ги даваме на пациента, отколкото да ги игнорираме.